А, къде си ти, бе? Къде си ти, бе? Натискай чакрата. Натискай чакрата. Натискай чакрата. Опа! Дай една усмивка за камерата. Ти сега правиш всички номера. Ще се опиташ да пазиш. Охо! Охо! Къде си ти, бе? Къде си ти, бе? Така. Сутринта били свършили, а сега като излезем ще... Кое си? Филтър за кафе. Патито? Пати-по! Опа! Дай една усмивка за камерата. Така. Горе. Горе, тук. Тук. Тумба. Браво, ме детето. Айде пак търкул. Айде търкул. Браво. Обаче се гледа Така. в камерата. Опа! Искаш ли да се доближа до тебе и да ти покажа, че кой е тук? Кой е тук? Ти ли си тук? Кой е тук, бе? Ти ли си тук? Ти ли си тук? И голяма радост вече. Опа! Дълното отсилно тук. Опа! Къде си ти, бе? Опа! Кой е по обектива на камерата? Кой? Опа! Ще да издеш. Снимаш ли още? Снимам, да. Опа! Само да не паднеш. Хоп!